Здравей, би ли ни се представила? Здравейте, аз съм Пани. С какво се занимаваш? По принцип съм фитнес инструктор и като втора професия гримирам. Как започна? Започнах първо като любител, едната приятелка да ме гримираш, другата приятелка да ме гримираш. Хареса ми на мен, хареса и ми на тях и така се отзовах в учебен център КП. А сега? Продължаваш ли да гримираш? Сега продължавам да гримирам вече професионално към учебен център и салон. Аз посещавам салон КП. Чудесно, интересно ли ти е? Страшно ми е интересно и ми доставя огромно удоволствие, което е най-важното. Вероятно и хората харесват това, което работиш. Предполагам, че след като ме викат, да. А какви са твоите цели за в бъдеще? За бъдеще